християнския квартал, който е погледнато от крепостта. Ето, това тук е църквата Свети Петър и Павел. Това е района на Преспанското езеро. Тук поднесахме официално икона на светите седмочисленици, която беше приета от свещеника, който отговаря на този регион, и кмета на Пустец, приета с подобаваща тържественост в църквата и поставена на видно място, надписана от наша страна като дар от родолюбивите българи на своите събратия в Преспа. И мога да ви кажа, че сблъсъка с тези хора там е невероятен, тъй като тези хора са съхранили и патриархалност, и чистота не само в езика, което е много важно, да, защото добре знаеме това, което беше сторено в самата Македония с подмяната на българския. С този, да, така, да, с натъпка, с измислен език, да. И не случайно и Скопие е толкова активен в, активен в този район, защото те много добре съзнават стратегическото състояние на българите в Албания, защото преди малко стана въпрос. Те са едно изобличение на цялата лъжа, наречена македонска това нация. Аз мисля, продължава ли да функционира тази радиостанция, която те пуснаха в Връбника, може би и в други места? Преди две години те пуснаха, то съвпадна с 1 ноември. Това предполагам, да, че е случайност, но на деня на българските народни будители в част от Албания започна да се излъчва македонска радио и телевизионна програма, ретранслатори. Да, даже те от Дохрид май построиха едно радио. Да, аз за това радио говоря. Тогава го прочетох с голямо изумление. Пустец, да. И в Пустец също. Да. И продължава беше, да, но да не все още. Не работи. Но така в Пустец, иначе, в Пустец, така иначе, например, Република Македония, да, там не спи, нали, и продължава абсолютно да прокарва своята линия. Те проявяват изключителна активност и ще ви изрично отбележа, че в Пустец се издава вестник Преспа, който е субсидиран от Скопие, и единствената мисъл е, че нали, нещата да се подскажат в друга посока. Излишно е да ви питам, да, че това е издание с, да, ваши средства и с спонсори. Разбира се, да, но спонсори, излишно с... Алманаха Родолюбец, нека, да, пропуснахме да покажем Алманаха Родолюбец. Искам да кажа, Александър, да, специално. Миланов е бил при нас, наш гост, Емил Миланов също. Също едно такова дружество, което много помага и на огнище, работят заедно, и където пък има стихове на нашите две гостенки, на Софи и на Афродита. Ето го Алманаха Родолюбец. Те имат активно присъствие в ред трудолюбиви организации. Сега, нека да... Това си така бяхме набелязали в нашия приятен разговор, за да включим по-активно и двете момичета. Какви културни дейци, какво дават българите в Албания на самата албанска култура? На самата култура, да, тя, културата трудно може да бъде наречена само албанска, само българска, тя е все пак нещо така над тези конкретни категории. Да. Освен народните песни и танци, освен тези традиции, които са, да, останали, в по-съвремието, ако преминем така крачка, няколко крачки, трябва да кажем, че има доста писатели. Един от тях е Стерио Спасе, един много добър писател, известен с романа «Защо». Един писател, който има европейска известност и който в България, да, и в България е почти неизвестен. Наистина, за съжаление е така. Много малко знаят за този писател, особено тук. В световен мащаб мога да кажа, че е доста известен и доста превеждан. Има доста художници, има доста литератори, доста актьори. Кажете някакви имена на тези хора, все пак нека да ги чуем. Има риск да пропуснем някого, но няма да не се съдят. Разбира се. Бих споменала тук Найдо Мале. Да. Той е един художник. Също така има доста политици в момента. И депутати, и хора на възлови постове от български, да, происход. Наистина има доста и... Тях може би не ги споменаваме все пак. Те са политици, те да намерят начин да се сами да направят така своя, по-известни, макар че знаем. Ние сме споменавали и фамилията Докле и други хора, които, да, са дали видни фигури на съвременна Албания.
има много хора, които работят в телевизиите в Албания. Това разбрах. Българи, да. Телевизионни, тъй като сме в телевизия, просто да. Няма как да не се спрем на това. Аз специално даже бих искал да, да. Да подкрепя точно и тук. И кажете този проблем да. С тези хора от телевизията. И, преди няколко месеца при нас дойдоха представители на телевизията в Тирана, начало с Надире Бузо, тя е също българка от Албания, с една великолепна идея. Хората искат да осъществят филм, едно обстойно запознаване с българската духовна култура, с българите изобщо, като част от европейската общност. Аз отправих писмо до Външно министерство с изискване да им бъде предоставена безплатна многократна виза, защото всички добре знаят, че не може един филм да се направи, идвайки тук да, за 15 дни, дена, да. Примерно, или няколко дни. Нека не забравяме, че цялата тази дейност е тяхна инициатива. Да. Тяхна инициатива. И не е просто нужно да ги убеждаваме, да, да ги да. Малим. От наша, страна се оказа така, че аз нямам още отговор от страна на Външно министерство. Дали има някакво решение по този въпрос. Искаме нещо съвсем малко. И то това е въпрос, което изобщо би трябвало... Това, което те ще осъществят, е повече от полезно за нас. Ми за нашето взаимно опознаване. Една положителна реклама за България. Разбира се. Да. В добрия смисъл на думата. Нека да говорим на наши съседи как да. Така доста ефективно субсидират подобни изяви. А ние общо взето не хаеме в това отношение. Тоест, доколкото разбирам, ние имаме една сериозна интелигенция българска по происход в Албания, която вие двете сте също представителки на тази интелигенция, без съмнение, и разбира се, на цялата световна българска интелигенция, ако мога така да кажа. Тъй като винаги с мои гости, които съм имал от чужбина, сме казвали, че културата не бива да се дели на тази в Република България и тази, която е, щом се пише от българи, тя е все пак един по-голям процес. Тя си е едина и... Да. Пише се на един и същ майчин език, който се разбира от всички нас. Така, в общи линии... Да... Това е именно част от нашето общо духовно единство, което да, трябва да осъществиме. За жалост, не сме го напълно осъществили, но... Така, тези малки важно стъпки, са, че работим и да, нещо желание. Да се мъчим да направим. И ще успеем. Безспорно. Сега, Боже, тъй като между нас са две поетеси, и то момичета, които пишат наистина по един великолепен начин, колкото и да се притесняват, тъй като те се притесняват, това е може би нормално. По принцип поетите трудно четат така своите стихове. Все пак... Ние с тях бяхме на една премиера, нека да покажа тази книга на младата поетеса Лили Спасова. Ще пуснем и видео му следващия път, тъй като трябва да бъде обработено. Една млада поетеса от София, която е написала тази книжка по Диогенски с лирика и която е позната, може би, уважаеми зрители, на вашите деца, тъй като тя е една от авторките на приказки, които ги има в тези списания за деца. Тя работи самата в едно такова списание във вестничета, така че нека да я поздравим с тази хубава книжка. Тя, така, нейната промоция премина при много голям успех и беше посетена от много хора на изкушение, така, от поезията, от духа. Но нека сега да чуем двете ни поетеси, които са при нас. Окей, тогава ще започна аз, за да се чупи леда, така да се каже. Ще прочета три стихотворения в стил хайко. Гробът ми бе покрит със сняг. Шар планина вееше я вятъра. Някъде в вечността бе скрита една истина. Когато птицата излетя, срещна една муха. Чудех се, защо я целуна. Това е второто стихотворение. И третото. Не забравяй любимото ми цвете. Неувяхналото ухание. Робувам, за да дозная нюанса на истината. Кой си ти? Софи пише философска лирика. Виждаме, че великолепно владее литературния български език, както и Афродита. Сега да чуем пък Афродита. След това ще чуем един зрител, но го моля да има малко търпение. Не може да прекъсваме поетесите, когато рецитират. Благодаря.